Сега обаче ще играем в моя сервер, не в моя. Защото моята Майнкрафт си е изтрих. И чакам тя да влезне в сервера и аз да се свържа, ако мога. Ето и аз идвам. Миналия път не можехме да влезнем в Майнкрафт, защото се беше бъгнало нещо в интернет. Да, знам. Зомби! Майка. Къде си? Тук скелети и зомбита. Ето ме. Пръщо. Трябва да направим пак. Точно този човек, не по-ясно. Мен ме гонят много неща. Имаш ли меч? Не, още нямам обработени още таблиците. Да стигна да си. О, паяци. Зомбите направо супер, няма как по-добре да стане човек. Мен паяците не ме атакуват. Защото аз не съм ми направил нищо. Дървото ще бъгва. Аз стим до един паяк. Паяците не ме атакуват, пасики. Опа! Да, мен не изчезна дървото. Дай ми дървото. Дай ми дървото. Аз нямам дърво. Имаш от тебе. Едно. Не, нямам, не съм взела нищо. Имаш да взема. Нямам. Наистина нямам. Изчезна ми дървото. Бре, виждаш ли някъде без паяци дървета? Тук има паяци, ама те не ме атакуват. Аз седим до него. И той си ме заобикаля. Виждаш ли ме къде си? Ето паят не го удари, той няма да направи нищо. Мен ме... Зомби има. При тебе. Аз не виждам нищо. И паяк, и зомби направо няма по-добре да стане. Помагай, човек, свърши ми играта. Не мога. Да, бе. Направо си... Правим си кирка. Всяка един отидеха нещата и аз не знам. Аз знам, аз ти ги виждам, аз ще ги взема. Много си такъв. Ето ти ги е тук, бе. Ей, бе. Вземах ти ги. Вземах ти ги у мене спокойно. Да. Ела вкъщи е по-добре на безопасно. Умира, бе. Бъгвам от зомбита. Гонят те зомбита. Абе, стига, бе. Бъгваме, бе. Зомбитата са много бъгнати. Търчат направо. Ах, напълвам сърце. Ето ти ги. Ето ти. Ето. Ето. Това си е това. Друго нямаме. Много са пръчки. Друго нямаме. 20 нищо пръчки. Друго нямаме. И тази пръчка беше моя. Аз имам меч и кирка. Има тук. Неща. Ама зомбитата ще търчат, бе. Тръкна едно место и почна да търчат. То път аз няма ти помогна, да видиш.
са. Намерих ли пръчките? Ето ти. Не ми трябва да ще направя. Аз ти дадох. Да влезем. Аз ти ги дадох. Имаш ли нещо за ядене? Чакай да е. Пак умре. Значи, що не ми помагаш, бе, И аз човече? умирам. Маска лоспах зомбито. На, зомби. Къде си? Ето ме тук, от мен ме гонят 3 зомбита пред тебе. Къде си, бе? Ето ме за тебе. Аз ти ми се взима нещата. Човек трябва да изключим зонитата. Ти изключи твоя сервера. Баси, май. Аз ги вземах и бегам от зомби. Ох, айде да излизам. На този сервер. Толкова повече от... Съжалявам хора, но Сега само да изключим зомбитата, защото направо какво става. Аз ще изчакам тя да влезне, а да изключа първо зомбитата, защото направо как става. Сега чакам да дойде, защото видяхте колко зомбити има, а ние не сме си направили нито къща, нито инструменти и няма как просто. И аз сега и просто няма как. Ние за да ме виждаме и зомбитата беха много бъгнати. Мен ми тръчеха и ме биеха постоянно, като нямаше до мене нищо. Аз вземах всички неща и избегах. Ох, съм вас, имаме малко. Ето ти, ела тука. Кой? Ето ти на тебе. Ето това, това, това и това. Аз взимам от там флеша, защото ще умрем. И изчезна ми меч. Направо. Ала, аз ще да правим кирка за мен. Ти имаш ли кирка? Да. Абе хора, аз много тъп ще си направим сега каменен меч и готово. Там има кабелстон. Сега ще направим каменен меч и всичко друго. И брадва. Ще си направи всичко. Да купам обаче навътре за къщата ми сещаш малко. Добре, ти купиш си купим тук кабелстон. О, има колбе, човек. Ето кирката ми. Чакай само. Един меч. Изведи. Има колбе, но тук е лава, искаш колбе. Една кирка. Чакайте да си подреда инвентара. Така. Така и така. Една бутилка и една лопата. Искаш ли кабелстон? Ето ти. Ето ти за една кирка тъмън. Имаш опа, опа, опа и опа и ето ти още една кирка. Еми сега аз искам да взимам дърва. Защото аз съм си с каменни инструменти, така че... Аре, мрие. Вижте какъв бък. Прасетата ходят на една страна. Направо е вала. Колко зомбита? Видяхте ли хора колко зомбита? Ако не бяхме изключили зомбитата, ние нямаше да оцелееме. Щеха само да ни трипат и трипат. И ние ще да се махнем от този сервер. Да. Аз взимам тук дърво.
Хора, после ще ви покажа за края на клипа как да си направите като мен. Да вземем още малко дърво, ще ти дам цялото. Добре, ти почва и аз тук ще си копам. Не копам, а ще си вземам дърво. Аз вземам дърво. Не. Като си имал 16 коли, 16 пръчки, ето. Имаш 4. Както виждате, леко пъква, но... Кон! Да, я съм бил кон. И бъгна. Аре, умирай. Ето ти. Ако искаш, обзаведи къщата. Ето ти. Дръж де. Какво искаш? Давам ти това, това и това. Това са 44 непреработено дърво или 42 нека. Да преработвам. Не, ако искаш. Преработвай, ще си направим още 3 брадви. И ще изсечем цялата гора. Това ще направя 50.